Здравейте и добре дошли в личнаефективност.com. В днешното видео ще покажем как да използвате Google Now като свой персонален асистент, който да ви помага в управление на времето. Нека най-напред да видим какво известие ни показва горе в щората на телефона. Казва ни, че е време да тръгнем за следващия си ангажимент. Ако натиснем навигация, това ще ни отвори директно навигацията, но ако натиснем върху известието, това ще ни отвори картата в Google Now, която в горния си край има изписани времето на тръгване, необходимото време за да достигнем до мястото с съответния начин на придвижване, който сме избрали в настройките. Ако отворим менюто отдясно, можем да променим начина на придвижване. Това, разбира се, ще даде друго време на тръгване и ще покаже други параметри. Също така, можем да променим и мястото, от което тръгваме. Дали това е текущото ни местоположение, или служебния ни, или пък домашния ни адрес. Ако кликнем върху самата карта, това ще ни отвори събитието в Google календар, което вече сме създали. А в долния край на картата се намира местоположението, върху което ако кликнем, се отварят Google карти и съответно можем да стартираме навигацията, която да ни покаже как да стигнем до мястото. След като вече сме стигнали до мястото, свършили сме каквото имаме да свършим, спокойно можем да отхвърлим картата, като я плъзнем надясно. По този начин тя ще изчезне и ще освободи място за следващата карта, която показва следващото ни събитие. Виждаме няколко карти напред и съответно за всяка от тях можем да променим начина на придвижване или мястото, от което тръгваме. Аз лично избягвам да използвам навигацията по време на шофиране и дори и по време на ходене пеша. Стартирам я просто за да видя кой е най-удачният маршрут, за да стигна до мястото, до което трябва да стигна. По този начин можем да използваме Google Now като наш личен асистент, като той ни дава карта за всяко от следващите събития, които имаме в графика си и които предварително сме въвели. Ако имате въпроси, можете да използвате контактната форма на сайта, както и да коментирате под публикацията долу. Това беше всичко от мен за сега. Приятен ден!